Седи ми навънка, като се вижда, че съм навънка, обаче проблемът в аутото ми е, че ми е топо с този случай. Иначе много яко ми седи. Къде е пуловер? Много яко ми седи пуловер, обаче ми е това, топо с този пуловер. Това Get Ready With Me, там как се казваше, се влиза навънка. Трябва да намерим една тенска, ще седя с моя черен антунг, син и черно, вие преценете. И чакайте само да заключа. И сега ми остава да си намерим една тенска, като ще се върна с избраната тениска. Хора, избрах си тениска, като тази е много сладка. И е за 5-6 годишни си я взех, 5-6 години. На 5-6 годишни. Обаче пък на мен ми става. От Пепко си я взех между другото много яко. Яка ми седи. Сега ще ви покажа как ми седи. Само да ви я покажа сега, че за 6-5 годишни. Чакайте. Етикета съм махна, ама иначе от Пепко. Ето я с якичка. Много сладко ми седи. Сега ще облечем. Хора, ето как ми седи тениската. Много е сладка. Много ми харесва, много ми е любима. Ето ми го аутфита. Да, там. И сега ще слагам последно едно парфюмче. И сме готови. Значи съм с тези чехли, чорапи. Защото после ще хора на панер, защото не ще го в панер. Сега после ще събла. От панера, защото ще се пускам на 100 такива. Ще се пускам, знаете за мизерата тук, ще се пускам на 100 влакчета. Я не мога да снимам, защото с непоходните ми ръце ще изпусна телефона. Той изгъва, както те, но аз не се фукнам. Ето го, 140 на 46. Скандал, много хубав. Просто го обожавам. В смисъл. Много хубав аромат. Седно е Марков. Ама сега се чувствам като тези негатите. Ето дъвка. Слагат си what the fuck. Окей. Кой може да го забележи това? Буквално имах фиба на телефона си, обаче знаете, че телефона ми има магнит, който се затваря така, защото е това. И те се залепя. Да. Това ми беше аутфита и чао! Хубав ден.